Окей. Хайде, Кире, какво правим в момента? Какво правим? Парзаляме с тука, сме на Лайтел и сега очакваме тук всеки момент тук балък, тук да се спуснем първи. След това ние се добляваме с нашата машина. Чакай, Кире, чакай, ей! Кирил, wait. Машина. Окей. Hi guys. Просто чакаме този човек. I like it. Тук на камерата. Къде сме изпълните наоколо. Пуснем, налево, надесно. Така, перфектно, има супер много хора. Чакащи да се плъзгат с тези глупави тюбове. Ето го и Кирито, нашия бобслей водач. Айде, бобслей! Ready? I'm holding both. Steady? 1, 2. Айде, Кире! Let's go! Woo!